Вече не е нужно да носите перфоратор, когато излизате за монтаж. Всичко, от което се нуждаете, е волфрамово-карбидна бързосвредло с 4 остриета, съчетано с електрическа бормашина. 6 мм е за пробиване на отвори за монтаж на завеси и душове, 8 мм за осветителни тела за баня, 10 мм за скоби за телевизори и 12 мм за скоби за климатици. Ключът е, че произвежда гладки, непрекъснати отвори, без да поврежда стената. Това е волфрамово-карбидното бързосвредло с 4 остриета. Характеристиките му включват удебелена волфрамово-карбидна сплав и нецентриран, ъглов дизайн на главата. Пробиването е бързо и без усилие, като лесно прониква дори в дебели стоманени плочи. Може да проникне дори в много твърди стоманени плочи. Острието от сплав не се чупи и не се износва. Може лесно да пробива отвори в нераждаема стомана. Може да прониква и в гранит с висока твърдост. Пробиването на обикновено огледално стъкло няма да повреди повърхността. Пробиването на отвори в мрамор е лесно. Дори пробиването през бетонни стени е възможно. Професионалните монтажници, които често пробиват, трябва да си купят такъв за домашна употреба.